Здравейте всички, които ме гледате, майнкрафтери и всички, които сте от YouTube, там, нали, аз съм Митака 10 или може вече ме наричате с новото ми име, това е моето ново име, много яко, Dubstar AK Gaming, както искате ме наричате, по-добре ме предпочитам с новото ми име. И това е моя Minecraft Fugi Survival, ще е в джунгъла, защото така си мисля, че ще е по-добре. Там ще е нов. Там има овце. Ще ги убие. Добре, сега събираме дърво и там. Имаме мини. Хубаво. Що имаме мини? Ще имаме повече неща за отбор. Така, и да видим. Къща ще ми е там. Който от вас са гледали моя приятел, който се казва Илян Таков в YouTube, или пък там, как го знаете, той се кръщаваше преди Стив, пък той също сега е Стив, но преди беше Слендърман и имаше много по-различни имена и той си променяше имената и накрая реши да стане Стив, си остана Стив. Така, той има нова регистрация, която се казва Петър Пешо. По-точно вече името му е сменено, ама вие си го търсите на Петър Пешо. Така. И само това исках да ви кажа, аз ще дам линк в описанието да видите да се абонирате и така. И абонирайте се наистина за него и за мен, защото ние правим някакви клипове, научни нещо, така, нали? Щете, какво си мислите? Мислите си. Точно така, някакви клички. Точно така, качваме се, трябва да скача горе. What the fuck, трябва да скача горе. Леглото няма да правя трудно. Нещо да правя епизод, ще е само за къщата. Аз не виждам някаква причина за какво да го правя за друго. Просто за това. Така, нагоре, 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 нагоре. Шит! Жив съм, хора. Значи да ви кажа честно, не знам как ще я направя тая къща. Защото като гледам, не знам как се излезе. Да, тука. С като гледам, няма. Не мога да разбера по-точно как да си я направя тази къща. Аз Jungle не съм играл доста време и нямам представа. Чакай, аз на Peaceful ли съм? Аз съм на Peaceful. Ще играем днес. Така, къщахме сме горе. Добре, къща на дърво. Да, това скача някакси горе. Бог знае кога ще скача. Или ще я правя високо да не сега. Не мисля да я правя високо да не. То. Fuck you. Добре, значи това ще е обикновено някъде толкова ще е. И то клип ще е дълъг. Щом ще е Jungle Survival. Клипа няма да излезе кратък. Защо се падам? Подявите. Много тъп. Бах ти тъпата работа. Бре, клипа наистина ще е дълъг. Добре. Сега слизам долу.
клип, защото няма доста време. Нещо. Не знам какво ще правя като махам това. Значи, сега. Джавел Survival. Какво ми хрумва? Името на поредицата ще е Fugi Survival. Така съм решил. Добре, лагва и не знам защо така, тъй като съм си изключил скайпа, всичко съм си предвидел. Ама лаги. Добре, защо падам? Не мога да разбера. Добре, ще паузирам, докато поне нещо направя. Защото няма да скоро. Така, върнах се. Ето какво съм направил. Оставих си малко дърво тук. И сега така почва. Къщата няма да е толкова голяма. Сега ще иде да убие овце. И в принцип много от вас ще се чудят според мен. Защо убивам овцете, вместо да ги развъждам? Защото няма смисъл. Направили се легло, по-напред за какво? Няма смисъл просто и затова. Неповторим лак. Така. Заради лага е всичко това, което в момента правя. Ако вие не вас лага така, обещавам следващите епизоди няма да е така. И ми свършва просто дървото. Супер механично свършва леглото. Къде е? Супер механично свършва дървото, ще да кажа. Много тъпо го казах. Между другото е това къде са пистолета в адския. И двете страни. Къде трябва да сложа? Адското. Да не стигне. Ма дали? Слагам това. Мама гледай, как мразя кога става така. Не, от баста трябва ти още 3. Така е, така си имам. Още 2. Чудено. Трябва все пак и това няма да е. Добре, така, стилът ми вече. Така, стане workbench. Адската къща стана.